Здравейте на всички в последния мартенски ден, 31 март, неделя. Днес ще я позлатиме тази неделя, защото ще правиме защитата с златист цвят. Този цвят е много деликатен, може би не случайно златото е толкова скъпо. И ще се обърнем към нашия Господ, всемогъщи, златен Господи, нека Твоята воля бъде моя, да бъде така, тук и сега. Амин. Регистрирахте ли се със своята вяра в Светия Дух? Честотата на Бог лекува тялото, ума и духа, привлича любов, красота и мир. Защо златно? Точно в неделя, знаем за седмия ден, за вибрацията на седмиците, всички знаят вече за 7-те чакри, за 7-те дни, за силата на Божествената седмица. Златистият цвят се ползва за интензивност и да подсили нашите действия. Започваме. Господи, направи ме проводник на Христовата светлина. Аз съм чист и съвършен канал. Светлината е моя водач. Техниката защита на светлинен мехур. Енергизирайте светещата сфера в сърдечната чакра. Приемаме въздух, дар от Бога. Издишваме златиста светлина. Дишаме толкова, колкото е необходимо. Първо тази светлина генерираме с много любов в себе си и пълниме мехура, който е от чисто стъкло. Когато сме готови, ние сияем от всякъде с светлината на златото. Дали някой може да устои на тази светлина? Но за всеки случай, ако имате врагове, ако претърпявате физическа атака, получавайки негативност, вълни от гняв, ревност или критика от познати или непознати източници, покрийте външността на мехура с отразяваща повърхност като огледало. Най-важното е, че вие не сте отговорни за излъчването на енергията от другите. Отразявайки енергията обратно към източника, вие давате на този индивид възможността да приеме собствените си излъчвания. Вие си имате достатъчно свое излъчване. Най-важното е винаги да отразявате с любов и състрадание. Правите го, съзнавайки, че в крайна сметка искате най-висшето добро за всички засегнати. Сега още за златистия цвят. Нашия най-интимен слой
има златист цвят. Това е интимното пространство за вътрешна медитация, общение с самия себе си. Тук ние правиме връзката със Светия Дух. Така че днес денят е чудесен за медитации. След като напълните мехура и останете в него, започнете своите молитви. Лесно ще влезете в Духа, в Светия Дух и може би бързо ще отговорят на вашите молитви. И понеже аз имам проблеми с една група, която е силно такива еретици, хора, които не вярват, че има Бог и са много агресивни, и аз мисля да направя това огледално покритие на своя златен мехур, ще ви включа в тази молитва, която е правило за отпаднали от вярата. Знам, че в България масово хората не вярват. Лека по лека нещата ще се подредат. Господ прави своето ново общество и тия, които не са с Него, не знам, аз не им завиждам. Молитвата е следната, приобщавам ви всички. Царю небесни, свети Отче, свети Боже Отче наш, Господи Боже наш, добър пастирю на заблудените словесни овци, прекланяме колене и сърца пред Тебе и съкрушено викаме: намери заблудената душа на Твоя недостоен раб, името, и го присъедини към църквата, която Ти придоби с драгоценната Твоя кръв. Просвети неговия възгордян ум с очите на смирението, неговото прелъстено сърце със светлината на трезвението и насочи стъпките на дръзката му воля към обетованата земя на послушанието. Избави го от душегубителни вълци, облечени в овча кожа, които са го похитили от Твоята кошара, църквата, поради душевната му слабост и нашето нерадение. И сега всеки момент могат да го разкъсат. Спаси го от рикащия влъв дявола, този изкусен изобретател на всяка гнусна ерес и секта, защото всеки миг може да го глътне и запокити в преизподния свят. Господи наш, Господи, Ти, който промишляваш и се грижиш дори за малката тревичка и безпомощната мравка, погрижи се и за затъмнилия Твоя образ и подоби у себе си недостоен раб, името, и го обличи отново в сватбена дреха на правата вяра, с която църквата удостоява своите послушни чеда. Вразуми го по начин, който Ти е угоден, много изтръгни от ръцете на злите и лукави работници на дявола, накажи го телесно, ако това ще смогне за изправлението му, но на духовна смърт не го предавай. Ти, преблаги Господи, се обръщаш множество еретици и отстъпници в правата вяра и си ги въвеждал в чертога на Твоята една света, съборна и апостолска църква. Обърни и Твоя раб името, за да се зарадват на небесата ангелските воинства за него, повече отколкото са 99 праведници, които нямат нужда от покаяние, да се зарадваме и ние, които дълбоко скърбим за неговото отпадане от Тебе, и така с едно сърце и една уста да прославим Тебе, Господа Исуса Христа, Сина Божий и Твоя безначален Отец,
с Пресветия Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин.